поканихме 7 инфлуенсъра да използват нашите продукти. Специална машина за подробен анализ на кожата регистрира промените при тях преди започване употребата на околочния серум и на седмия ден след това. Установи се подобрение между 30 и 50% в околочната зона на дълбоките и на фините бръчици. Вариациите в процентите естествено зависят и от начин на живот. Микро-макроклимат, употребата на определени напитки, хидратация на кожата от козметични средства и естествено движение и спорт. Може да се използва сутрин и вечер при всяка възраст, независимо от типа кожа, дали е по-мазна, дали е по-суха. Препоръчвам да го използвате в комбинация с серума за около очи и този за лице за много по-добри резултати.